В настоящия момент в университетската ботаническа градина има розариум и плодна градина. В нея могат да се видят както типични дървесни, храстовидни и тревни представители на българската флора, така и чуждоземни екзотични видове, както и редки дървета. Всички са на територията на университетския кампус, където се провеждат много различни събития. Но възникна идеята в последните години Петя Ангелова, заедно с студенти от аграрно инженерство, заедно с колеги от Брасовчевлик, с други, които имат отношение към тази идея, в кампуса да бъдат открити какви видове имаме и се оказа, че са много, над 300. Те трябва да бъдат обозначени с съответните табелки, за да може да се информират допълнително всички наши преподаватели, служители, студенти, гости, какво точно има в нашия кампус. И се оказва, че ние имаме доста различни видове, които идват от различни държави. Има с какво да се гордеем и само в няколко други университета има в още три такива подобни ботанически градини. На табелите с имената на видовете има отпечатан QR-код, чрез който през смартфон може да се получи подробна информация за съответното растение. В ботаническата градина има и вековни дървета, засадени в годините преди освобождението. Всички знаем, че Русе е град на първите неща. Но за малцина е известен факта, че и първата ботаническа градина в България е създадена точно в нашия град. По данни на Държавен архив Русе, тя е създадена по инициатива на директора на първото България земеделско училище Иван Саранов. През 1887 година към опитното поле на образцов Чифрик е открита и първата ботаническа градина. Тя е наречена асортимент и се ръководи от Константин Малков. Днес по инициатива на Русенския университет и Аграрно-индустриалния факултет в Русе отново има ботаническа градина. Създаването на тази градина е дълъг и творчески процес, който изисква много познание, търпение, постоянни грижи и любов за всяко дърво, цвете и тревичка в него. Предвижда се поетапна реконструкция на съществуващите зелени площи и до обогатяване на колекцията от растения. Предстои да бъдат обособени и няколко тематични къта – билкова градина, алпинеум, площи с декоративни треви и оранжерия.